Какво бих казал на хората за промото, което предстои? Хей, аз съм стартер от Hicks Team и се радвам, че съм пред камерата на С главата надолу. Ние си говорихме преди малко. Това е едно двойно събитие за мен. По стечение на обстоятелствата се случи така, че се навършват 30 години от първият ми албум, издаден на касетка 95-та година, Starter S95. Това е едното нещо, което ще отбележим и честваме на 1 ноември в Пиротска 5. Другото нещо е, че всъщност, което е основното нещо, че имам нов албум в два варианта. Единият е записван между 2020-2021 и 2024, а пък който се казва Raw Breaking Bap и ще бъде на компакт диск. И другата версия, която е изцяло базирана на семпли, фрагменти и мотиви от 20-те най-емблематични електро и фънк тракове, вдъхновили изобщо бибой културата. Това е един поклон към тези невероятни музиканти или пълни келеши, които са експериментирали с някакви дръм машини или са семплирали Kraftwerk, за които си говорихме, примерно. Afrika Bambaataa е популяризирал електро стила, но този бит всъщност е сътворен от Флориан Шнайдер, лека му пръст от Kraftwerk. Още края на 60-те години. Всъщност, на плочата ще бъде албум, който се казва Flow Breaking Bap и е изцяло препят и ремиксиран с фрагменти от тези 20-ти на трака, които всички, които имат отношение към хип-хопа или най-вече към бибоинга, са чували и знаят наизуст и танцуват и тези песни продължават да се пускат по джемове и къде ли не. Но аз съм ги флипнал по мой начин, направил съм, смея да кажа, интересни, някъде смели даже аранжименти. Много ми е интересно как ще ги приемат хората. И реално този албум пристига по този начин на компакт диск, Raw Breaking Bap и на плоча Flow Breaking Bap. Като плочата чисто музикално е нещо като учебник, според мен, за хора, които се интересуват от бибоинга и на които ми е интересно на каква музика изобщо се е сформирал този елемент на хип-хоп културата в края на 70-те.